Здравейте с ден пореден от публичното говорене. Вече мисълта ми тече малко по-ясно. Днеска мисля да говоря за целите и това как е правилно да ги поставяме. Не е въпроса да си изберем нещо, което мислим, че ще ни помогне, а то да бъде точно, ясно и конкретно какво искаме да постигнем. Пример. Не е хубаво да казваме искам да отслабна. Хубаво е да кажем примерно искам в следващите дни да сваля 20 кг или 10 кг, дори 5 кг, да се даде някакъв срок. Примерно за 3 месеца да сваля 5 кг. А не да си давате някаква измислена цел, която в повечето случаи всички знаем, че няма как да го направим. Както много примери в живота ни и много примери като цяло при хората е това, че си поставяме някакви невероятни цели, повечето пъти сме далеч от тях. Това беше от мен. Чао!